Здравейте от мен. Радвам се, че ще присъствате на това наше пътуване, макар било то виртуално, до Европейския център за ядрени изследвания. След малко ще спомена кога е основан и къде точно се намира, ще видим. Но преди това да ви представя хората, които ще представят контролната зала и тунела в експеримента и така нататък. Всичко ще видим след малко. Това са доцент доктор Борислав Павлов. Здравей, Боби. Докторант Елтан Шунка. Той е докторант от нашата катедра. Да, и Золтан Сейхай. Золтан Енауми will transmit this video for us. So, те ще се грижат за фактически предаването от страната в ЦЕРН. Така, Здравейте на всички! Здравейте! имаме и доктор Антон Димитров, който ще бъде в шахтата. Той готов ли е вече? След малко ще дойде. Добре, значи ние имаме време да се поприказваме за това къде се намира ЦЕРН и защо е направен. Преди 70 години, значи 1954 година, е основана Международната организация ЦЕРН. Значи, това е Център за Пейчо, извинявай, може ли да споделиш екрана, за да се вижда и тук? Трябва да спрете шерването, за да мога аз. А, вие сте спрали, окей, мерси. Това е ние разкрит, трябва да видиш. Да, значи 1954 година се създава Европейския център за ядрени изследвания и то доста бързо. Значи първата идея за такъв център възникна в 1947 година. Това знаете са след военни години, любопитството на човека не знае граници и за да можем да изследваме микросвета, ние се нуждаем от апаратура, която е доста сложна, скъпа и за нейното изграждане, опериране и събиране на данни са нужни доста ресурси. Ресурси, които не са били по силите тогава и до днешен също не са по силите на една държава. Именно заради това е нужно създаването на международна организация, в която всички заинтересовани страни да могат да влагат средства, интелектуален потенциал и да изучаваме законите на микрокосмоса. Има един прост принцип, значи колкото по-малко е нещото, което се опитваме да наблюдаваме, толкова по-голяма е машината. Най-лесно е да наблюдаваме неща, които са около нас. Ако искаме да проучваме Вселената, ни трябват много, много големи апарати. Ако искаме да наблюдаваме нещата, които са с размерите на атом, на протон и по-малки, значи също ни трябват много, много големи апарати. Те се наричат ускорителни елементарни частици. Сложни устройства и най-мощният ускорител, както вече беше казано, се намира в ЦЕРН, Европейския център за ядрени изследвания. Момент сега. Да пуснем филмчето. Съжалявам. Значи с зума не мога да се разберем, но... Да, да мира.
близо до Женева, на границата между Швейцария и Франция. Ето това. След малко ще спра за ускорителния комплекс. Съжалявам, но... Ето това е ускорителния комплекс, наложен на картата. Имаме... Това е летището на Женева за сравнение. Това е... В тази част е разположен единия кампус на ЦЕРН, а това е френския кампус на ЦЕРН. Като с бели линии виждате маркиран ускорителния комплекс. Защо е ускорителен комплекс? Защото синхротроните са такъв тип ускорители, които не могат да започнат да ускоряват частица в покой. Значи тя трябва да влезе с някаква начална енергия. И така се, така се развиват нещата, че всеки ускорител, който е направен от самото начало, се използва за инжектор на по-големия и така нататък. Значи, почваме от малките ускорители, които се намират тук. Там са открити W, Z бозони. След това имаме SPS и накрая големия дронен колайдер, където преди повече от 10 години беше открити Хиггс бозона. Два снопа се ускоряват от протони и те се сблъскват в 4 точки. Тук е един експеримент, тук е друг. Имаме от тази страна и от тази страна друг. Четири са, ние ще посетим CMS, намира се във Франция, до едно малко се казва с СИ. И де факто значи протоните, които се сблъскват, се получават от водородни молекули, които се разделят, електроните се махат и остават само протоните, след това се ускоряват в протонен бустер, се казва в хвърхоскател, после отиват в протонния синхротрон, там се ускоряват до 2,5 гигаелектрон волта, близко вече до скоростта на светлината и оттам се ежектира в супер протонния синхротрон, който ежектира големия дронен колайдър. От четирите точки, така изглеждат подминаващите монети, от четирите точки има такива разположени такива установки, четирите експеримента, които работят като много бързи камери с разрешителна способност, може да си представяте и регистрират следите и характеристиките на частиците, които са продукт на реакцията с блъскане на два протона. Колкото по-голяма енергия, толкова по-тежки процеси може да раждаме и да изследваме техните свойства. Така, мисля, че вече е време да започнем. Колеги, Антон, готов ли е вече? Да, да, той сега слиза към земята. So Anton is going downstairs. Yeah. Окей. Okay. Аз спирам да споделям. Така, okay. докато колегата стигне натам, може би може да разкажете къде точно отива и какво ще ни покаже. Да, сега мога даже да споделя и аз няколко картинки. Това е ускорителния комплекс, който колегата Ейчо Петков разказа. Значи самия ускорител е на 100 метра под земята, така че ще трябва някакво технологично време от няколко минути колегите да могат да вслезнат. Всъщност има 4 големи експеримента поставени. Един е CMS и ние именно точно на него ще ви покажем. Значи това е схемата на ускорителя. Тук с по-тънка линия се вижда мястото, откъдето преминават протоните, и това голямото нещо е
експерименталната зона, където седи самия експеримент. Той целият е спуснат през тази шахта, която се вижда с бялото. В момента няма достъп до самия ми експеримент, защото тече сноп, т.е. има висока радиация в момента. Тя почти изчезва, когато се спре снопа, така че колегите ще могат да слезнат само в съседната експериментална зала, която се нарича тъй наречената сервис кавърн, или т.е. това е такава. Технически, там седат системите за набор на данни и цялата електроника. През един асансьор има достъп, така че те в момента ще се спуснат в този асансьор. В момента самия експеримент е съставен от множество части. Най-напред имаме централен треков детектор, който регистрира частиците, които се раждат при ядрените реакции, които се случват на ускорителя. Следват електромагнитен ядронен калориметър, които съответно измерват енергията на заредени частици и на адрони. Адроните са частици, съставени от кварки, било то от два кварка, тогава се наричат мезони, или три кварка, тогава се наричат бариони. Следва магнита, който закривява траекториите на тези частици, ние по закривяването измерваме импулса. И най-навънка са тъй наречената мионна система, която регистрира частици, миони, които са едни от малкото частици, които могат да напуснат този експеримент и стигат до мионната система. Затова ние ги идентифицираме. Тук е дадено пътя на тези частици през един сектор от нашия детектор. Както виждате със синьото, това са мионите, които изминават целият този път. Магнитното поле е огромно. Това е най-големия магнит в света. Индукцията е 4 Тесла вътре в централната част, извън магнита в мионната система е 2 Тесла. И двете полета са огромни и са на много голяма площ. Самият експеримент е колкото пететажна сграда. Тоест, той е подобен на сградата, в която вие се намирате в момента. Това е плътно изградено от детектори и електроника. Вие възникнаха ли ви някакви въпроси по време на презентациите? Искате ли да питате нещо? Noemi and Anton are going down. We will need one more minute from you. Yeah, exactly. Okay. Това значи, тук може да покажем някакви събития, какво се изследва. Примерно, търсят се различни частици, като например Хиггс бозона. Всъщност идеята е, трябва ни високите енергии на ускорителя, за да може да ускориме до високи енергии тези снопове да ги сблъскваме, като идеята е, че енергията съответства на маса. Т.е. ние колкото по-голяма енергия имаме, толкова по-тежки частици може да раждаме. Това е от тази формулата на Айнштайн, която е, че енергията е равна на масата по скоростта на светлината на квадрат. Е равно на МЦ квадрат. Виждали сте, мисля всички от вас, тази формула. Така че в момента енергията е близо 14 тера електрон волт. Въобще енергиите, които се използват в ядрената физика и в физиката на елементарните частици, не се използва стандартната величина джал, а се използва електрон волт. А ето виждаме в момента нашите колеги, които са на входа на сервизната зала. Добре. Здравейте, чуваме ли се? Здравей, Тони! Аз вече казах, значи това е доктор Антон Димитров и той ще започне тура от 100 метра под земята. Давайте си. Вече сме на прага на сервизното помещение и сега сме в момента на 87 метра под земята. Не сме все още на 100 и както Боби, колегата Цим Павлов, вече ви обясни, в момента няма достъп и не може да слезем 100 метра под земята. Затова ще ви покажем само от 87 метра под земята. Ето виждате в момента откъде слизаме. Светлините водят до повърхността, откъдето хванахме асансьора в горната част на шахтата. След което в момента подземната каверна е разделена на образно на 3 етажа. В момента сме на минус 2, а долу виждате през решетките минус 3, където зад тази бетонна стена се вижда и самия, се намира и самия детектор. Нашата визита ще започна исторически с кратки обяснения относно инженерните работи по
по установяването и построяването на експеримента CMS, ако започнем исторически от начало, първата снимка, която виждате тук, е от края на 90-те, може би 97-89-та година, когато де-факто започват разкопните работи за построяването на експеримента CMS. И това, което виждате тук, е шахтата, през която детектора в последствие ще бъде пуснат до подземната каверна 100 метра под земята. Когато започва да се изкопава тази шахта обаче, първият проблем, който се натъкват нашите колеги, е наличие на римско селище, което спира разкопните дейности за около година, докато се изследва този материал. След което втората изненада се намира около 45 метра под земята, където се натъкваме на подземна река, на подпочвени води, на пътя на шахтата. И за да се преодолеят, тази река с течен азот бива замразена, изкопана както обикновена скала, след което пръстените един след друг се слагат в дълбочина, докато в крайна сметка се достигне експерименталната каверна. Първите снимки от каверната може да видите тук примерно, в която те все още се оборудва. На малко по-късен етап може да видите вече и боядисана, тази експерименталната каверна, в която в последствие ще се намира експеримента с CMS. Но тук все още ги няма балконите, няма ги етажите, които в момента използваме, за да достигаме до различните нива на експеримента. Тъй като, както вече ви беше обяснено, експеримента има колкото 5-етажна сграда, е 15 метра диаметър, 21 метра дължина. И най-първите тестове, които бяха направени, са тези пожарогасителна пяна, тестове, че системата работи, с естествено надеждата, че те никога няма да се използват. Няколко снимки вече да ви покажа, това е горе от повърхността, където детектора CMS бива сглобяван. Той се състои от 5 пръстена в централната цилиндрична част, която виждате тук, и 3 затварящи части, които ще ви покажа след малко, само да ги намеря на снимките, примерно такива, които виждате тук. След като цялото нещо е сглобено на повърхността и както виждате, тези отвори вече не са празни, а нашите камери, за които колегите ви говореха до сега, вече са инсталирани вътре в тези междини, между желязната структура на пръстена и дори вече са окабелени. След като детектора е подготвен и изтестван на повърхността, той се пуска под земята. Пускането под земята става през голямата шахта, която ви показах в изкопна дейност в края на 90-те, началото на 2000-та година, но вече през края на 2007-та, началото на 2008-та, пръстен по пръстен, диск по диск, всички тези части от експеримента CMS бяха пуснати един по един в експерименталната каверна, която тук виждате най-отдолу, с специален кран, който има 4 снопа. Във всеки сноп има по 160 въжета, които електронно се координират с точност до милиметър. Така че в крайна сметка този обект, най-тежкият от който е 2000 тона, е де-факто спуснат с голяма прецизност. И де-факто това, началото на 2008 година, това дава сигурност за работата на експеримента. След което експеримента, всичките тези пръстени са сглобени долу под земята, за да се стигне до крайната конфигурация на експеримента, която можете да видите примерно на тази снимка. Това, което все още
по принцип има и не се вижда на тази снимка, е тръбата на снопа, която е по средата на експеримента с EMS и която де-факто снабдява експеримента с протони от ускорителя LHC и осигурява сблъсъка де-факто, машината ни ускорява да е в центъра на детектора, вследствие на което тези събития стават в центъра на детектора. Самия детектор, основната му функция е да детектира и да идентифицира частиците, които са родени след сблъска на протони в центъра на детектора. И де-факто това е основното предназначение на детектора, за което колегите вече ви разказаха, с различните подслови, различните детекторни системи, които мерят различни физични параметри, като енергия импулс, основно енергия импулс, в експерименти, които ни е необходима по-голяма точност при разрешаване на близки маси, примерно между кални и пиони, е необходима и скоростта да се забързаме. Да. Да. Влизаме в... продължаваме де-факто в сервизното помещение, в което е малко по-шумно и ще намерите много шкафове като тези, които съдържат основно оборудване, което е де-факто двунасочено. Част от оборудването захранва детектора, т.е. осигурява нисковолтово и високоволтово захранване, т.е. посоката е от сервизното помещение към експеримента. А втората и по-голямата част е в обратната посока. Данните, които са получени в експеримента, де-факто са обработени първично от предната електроника и първично обработения сигнал достига до това сервизно помещение, където продължава да се обработва и да се препраща по-нагоре. Бонжорно. Бонжорно. Конкретно тук искам да се спра за секунда да ви покажа тригърната система, която на детектора RPC, на който ние отговаряме. Де-факто всички тези оптични влакна, които виждате, всичко това е сигнал, който достига до тук от предната електроника. Следствие на което тук става сортирането, определението на 4-те най-добри миона, които се пропагират към мионния тригер вече на по-високо, на глобално ниво. И още едно нещо да ви покажа. Целият този ред от ракови е високоволтовата система на RPC, на системата на камерите с съпротивителна плоскост. Всички тези червени кабелчета и червени бордове, които виждате, захранват всяко едно кабелче захранва една камера. И тук говорим за напрежение от 10 киловолта, което е работното напрежение на камерите с съпротивителна плоскост. Мисля, че това е, което мога да ви кажа и покажа от сервизното помещение. Преди да слезем долу до входа, да видите и как де-факто се осъществява, когато имаме достъп, разбира се, когато ни е разрешено, как се осъществява влизането в експерименталната каверна. Всички мионни детектори са газови детектори, така че това зад тази врата има голяма зала, която е газовата стая, която ни снабдява, това е предистрибюцията на всички газови системи. След което по канал те стигат до експерименталната каверна.
където захранват нашите детектори с газ. Сега стигнахме пред входа. По принцип, в момента ускорителя работи и ние нямаме достъп до експерименталната каверна. Когато обаче имаме нещо се случи, имаме нужда от достъп, ние се договаряме с контролния център, там където на експеримента си, на цялата експериментална установка, включваща всички експериментални, всички големите 4 експеримента, и се договаряме точно на коя дата и по кой начин да ни осигурят достъп. Както виждате, вътре, в момента сме извън експерименталната каверна и въпреки всичко, виждате, че има и остатъчно магнитно поле, което дори може да се почувства и извън експерименталната каверна зад тези бетонни стени, които са с широчина 7 метра. Това е. Общо взето, ако имате някакви въпроси от каверната, виждате остатъчно магнитно поле. Самата шахта, която е тук, е на магнитена повърхността. Така че човек, общо взето, трябва да внимава, особено с финна механика, като часовници, например, кредитни карти и така нататък. Не е желателно дори в сервизното помещение да се слиза с финна механика. Това е от мене, ако имате въпроси. Мисля, че после ще дадем време за въпроси. Давай да продължаваме с контролната зала. Добре. Добре. Това е от мене тогава. Благодаря ви за включването. Нека се качим нагоре към контролната зала. Здравейте отново от нас. Ние сме в момента в контролната зала, откъдето се контролира самия експеримент. Колегите с камерата ще дойдат след малко. Ще видите колко време ще им отнеме да пристигнат, за да може да заснемеме всяко от отделните работни станции. По принцип, тук в контролната зала има ръководител на набора на експериментални данни, човек, който ръководи цялата смяна. Иначе тя е изградена от още следните хора. Има човек, който отговаря за контрола на детекторната система. Той се намира точно зад гърба ни на всичките тези монитори, следих какво се случва с експеримента. Има човек, който отговаря за набора на експериментални данни. Той запуска набора и спира набора на данни. И човек, който се грижи за тригерната система. Тригера е специална система, която има следната цел. Ние, когато извършваме всичките те ядрени реакции, имаме твърде много събития. И даже мощната съвременна компютърна технология не може да ни позволи да запишем всичките тези данни на дискове или на какъвто и да е памет. И затова се налага ние да преселектираме само интересните данни и само тях да ги запишем. И това е целта на тригерната система. И тя е доста комплексна система, която извършва нещо като предварителен анализ на тези данни. Тя е съставена от две части, за да е по-бърза. Едната част е изцяло хардуерна, другата част представлява огромна компютърна ферма, която се намира на етаж над нас. Виждате в момента колегите как се качват на асансьора, може да видите на минус 87,9 метра, това е етаж минус 2, и вижте асансьора се качва нагоре. Има още една система, която е за следене на качеството на данните, т.е. ние когато записваме данни, ги следим в реално време, дали получаваме неща, които очакваме, за да сме сигурни, че събираме качествени данни. Обикновено човека, който отговаря за това нещо, може да не е в контролната зала, да е отдалечен доста, примерно от контролна зала в Штатите, в Fermilab или в DESI, в ускорителя в Германия. Както виждате, нашите колеги почти скоро ще стигнат до нулевия етаж. Иначе ние с колегата Елтен тук също участваме в набора на данни, даваме различни смени. Примерно аз давам такъв шиф лидер, т.е. началник на смяна, а пък колегата Елтен той обучава хората, които ще дават данни като експерт в тази
области. Само за техника, шифтер или за шифт лидер ги обучаваш? Значи за двата вида на За шифтове, двата. които се водят, централния, което е Централ. шифт лидер и технико шифт. Да. Сега виждате, това е, Антон влезна в системата, в която се прави контрол на достъпа. Там човек си сканира ретината, за да бъде сигурно, че точно този човек влиза. Можете да видите сега процедурата. Това е самото устройство, което сканира ретината, за да се види наистина, че човек, конкретният човек, който има достъп, точно той влиза и съответно излиза. Важно е да знаем, че всички хора са напуснали експеримента. Сега може да видите вънка как се намира установката. Тези големи цилиндри в края са с течен азот и за тях има с течен хели. Това е част от криогенната система на експеримента. Значи, за да може да работи както и ускорителят, така и магнита, трябва изключително голям, изключително голям ток, който ток всъщност, ако тече през обикновени проводници, съпротивлението ще е огромно и ние, грубо казано, няма да може да произведеме толкова ток, колкото е необходим на тези експерименти. Затова се използват свръхпроводници. Така е устроен магнита на CMS, така са устроени магнитите на ускорители, които задържат снопа. При тях магнитното поле е даже още по-голямо по стойност, около 10 Тесла. А части от самите детектори, им трябва ниска температура, за да работят, им е необходимо охлаждане. Сега колегите се движат, това в дясно пред тях е новата контролна зала, така че те след малко ще влезнат тук при нас и ще може да видите тези работни станции, които аз преди малко ви казах. Значи това е новата контролна зала. Имахме една стара, която също изглеждаше много добре, но беше доста тесна и не можеше да събере всичките детекторни експерти, които се грижат за набора на данни. Както виждате, има все още ограда, защото новата контролна зала, още, макар въведена в експлоатация, има още довършителни работи, които върват. Сега, точно след малко ще влезнат колегите. Ние даже може да ги видим през един прозорец. Ето това е вратата, през която те ще влезнат. Ние всъщност тя е стъклена, така че ние може вече да ги видим. Разбира се, пак отново има контрол на достъпа. Влиза се с карти. Самото място тук е много приятно, близко до планината Жура се намира, така че обстановката отвън е доста тиха и спокойна. Тук някой път става напрегнато по време на набор на данни, защото е важно да набираме качествени данни и това да става бързо, без да губим сноп. Ето ги нашите колеги. Сега ще покажат отделните работни станции. Това е станцията на Detector Control System, т.е. системата за контрол на детектора. Може да видите колко монитори има. В момента има човек на смяна. Следващата станция на Shift Leader, т.е. началника на смяната, откъдето въобще има много монитори, където се наблюдава всичко, какво се случва в момента. Това е в момента човек, който ръководи смяната. Следва ето станцията за набор на данни, където се стартира набор на данни и се прекратява, когато това е необходимо. Примерно след като вече нямаме сноп в ускорителя. Виждате графиките, зелено, когато нещо е зелено, това означава, че всичко е добре. Това е талисмана за набор на данни. Тук всяка станция си има някакъв талисман. Понеже системата за набор на данни се нарича Data Acquisition, се произнася DAC и това е шега. Патенце, като патенце звучи на английски. Затова това име талисманчето. Тук е системата за тригера. И нататък, малко по-вляво, имаше множество други станции, където в случай на нужда идват експерти, които отговарят за всеки конкретен детектор. Т.е. всеки от детекторите вътре, които са може би около
Повече от 10 си има отделна контролна станция. Между другото, а тук се спомена няколко пъти системата, RPC системата или системата, виждате написана камери с съпротивителна плоскост. Тази система има голямо българско участие при нейното изграждане. Около над 120 детектора от централната част на системата са произведени в България. Също всичките алуминиеви части на тази система са произведени в България. Това беше дейност, която вървеше преди около 20 години. Тогава всички камери бяха сглобени на няколко, част от тях в България, други в Италия. И след това бяха докарани в ЦЕРН и инсталирани. И от тогава ние продължаваме да се грижим за тези камери, за тяхната профилактика, поддръжка, ако нещо случайно се повреди. Слава Богу, те толкова дълги години работят без особени съществени проблеми. Разбира се, възникват от време на време някакви дребни неизправности, които ние... Благодарение на добрата работа на нашия технически координатор Антон. Антон, който показва нещата, той е нашия технически координатор, така че той се грижи, така да се каже, за доброто здраве на камерите. Виждате го сега в момента зад нас. Вие искате ли да питате нещо от залата? Да, сега, ако искате да питате нещо, къс кабел, аз ще предам въпроса, да, кажете. Сам дето ви. Да, кажете. Въпросът се реализира, за да се по-добре. Значи въпросът е дали водорода се реализира, за да се получат протони? Да, ионизира се. Значи трябва да се ионизира, защото ние, за да ускорим частици, обикновено използваме електрическо поле, т.е. трябва да бъдат заредени, за да ги ускорим. Това е най-ефективният начин. Други въпроси? Само преди да продължим с въпросите, имаме време за въпроси, така че ще продължим активно. Искам да благодаря страшно много на доцент Пенчо Петков, на доцент Борислав Павлов, на доктор Антон Димитров, на целия екип и да подчертая на вас, скъпи гости, всичко това, което видяхте, как се прави върхова наука. Постоянно в ЦЕРН работят български учени. Видяхте 70 години ЦЕРН тази година, но имаме още една годишнина. Четвърт век, 25 години България е част от ЦЕРН. Доцент Павлов сподели, че стотици камери са направени в България, стотици тонове от този върхов многомилиарден експеримент са изработени в България и екипи от физическия факултет на Софийския университет, заедно с колеги от Българската академия на науките, редовно дават дежурства. Така че видяхте приятно местенце до планината, стигате 100 метра под земята, разкривате тайните на света. Вие можете да работите там, така че не забравяйте, ако ви предстои кандидатстване или сега кандидатствате, отворени са програмите и на катедра атомна физика. Сега продължаваме с вашите въпроси. Да, мисля, че имаме около 5 минути за въпроси или 10. Как е? Как сте ви с времето там? Ние добре. We have 10 more minutes. Do we have time? Yeah, 10 more minutes. From our part. We have. Yeah, so. Добре. Може да питате, имаме време. Само имаше още един да довършим. Да, кажете. Как е бъдето в много детектора? Откривам се на хербуната. Въпросът е как работи точно детектора? Значи, той е изграден, като казваме, детектор, той е един огромен експеримент, изграден от много различни детектори. Част от тях са полупроводникови детектори и те работят на подобен принцип, на както работи камерата във вашия телефон. Значи имате пиксели или лентички, стрипове, при което като подадено електрично поле, така че ние наблюдаваме някакви ионизиращото лъчение, като премине през полупроводника, ние регистрираме ток, който се дължи на това, че се създават носители вътре в ионизацията създава носители вътре в полупроводника. Други детектори, като камерите са противителна плоскост, с работния материал е газ, където има подадено огромно електрично поле, в случая на RPC камерите около 10 кВ. Така че, като премина ионизираща частица, се получават двойки електрони и иони в газа. Съответно, електроните започват да дрейфат към положително заредения
електрод, при което те се движат, ускоряват се, избиват други електрони, така се получава лавина, така че ние накрая имаме голям сравнително електрически сигнал, който може да измерим с електрониката. Това е принципа на действието на тези детектори. Мисля, че могат да дойдат при мен да им обясня. Точно. Да, колегите ще могат даже, ще ви обяснат на място и отделно в нашия факултет има практикум, който се прави с детектори, така че някой, ако му е интересно, може би може да посети с конкретната демонстрация там. Има въпрос. Да. Вече виждам, това си има полевиво магнитно поле. Искам да попитам колегите, как се справяте с силното колебания на магнитното поле и по-специално техника, която беше следвано долу. Защото при мисля, че ги излигва и ние регистрираме тук сериозни аномалия. Аз там като гледам, това са хиляди гауси. Колебливо магнитно поле. Как? Имате ли безсъние? Това ми е интересно. Имате ли колебания на кръвното налягане? Малко по-страничен въпрос, но все пак от средата, да кажем. Чухте ли въпроса или да го повторя? Да, да, мисля, че го чухме. Въпрос е от серия интересен, да. Значи, първо, експериментите се намират на 100 метра под земята, като основната причина това е екранировка. Екранировката е основно от космически лъчения, за да може да има чиста среда долу и ясно детектиране на сигналите, които получаваме. Относно магнитното поле, естествено, екранировка трудно може да се направи. Но полето, колкото и да флуктуира, има така наречената карта, която на нас не е известна. То е изучавано, то е калибрирано и има карта, в която знаем стойностите на магнитното поле във всяка точка от пространството, която се намира в експеримента. Което ни е достатъчно, за да може да се реконструираме данните локално. Относно безсънието и страничните ефекти, естествено, че такива няма. Аз проверявам, всички колеги се спят много спокойно. Не знам. Не съм забелязал някой да се е оплакал. Ако има такива оплаквания, те по-скоро са естествени, космически, а не такива, които са дължат от работата на машините в района. Ще не спите повече от примерно 15-1,5 час, 1 час, макс? Там, където беше той, зависи, мен се е случвало и 3 часа да стоя. Не се спи там, да. Не, значи, когато в период на техническа поддръжка на детектора, което е основно от декември до март, магнитно поле няма. В останалите периоди, в които трябва за кратко време да достъпим детекторната установка, за да направим някаква интервенция, обикновено достъпа е ограничен. Като казвам ограничен, между 2, максимум 4 часа. Най-вече защото ускорителя бърза да възстанови и всички детектори да събират физика, да събират данни. Така че всякакви интервенции първо са много рядко, второ са много кратки. Затова по време на оперативния период има така наречените технически стопове, които са веднъж на триместър, следващия между 10 и 15 юни, т.е. за седмица. И така функционира де-факто експеримента. Дълъг технически стоп от декември до март и кратки технически стопове юни и септември, в които общо взето трябва нещата, които отнемат по-дълго време да бъдат ремонтирани. Всичко останало са кратки достъпи от порядъка на 2 часа, в които ако можеш да направиш нещо, можеш, ако не можеш, другия път, следващия път, когато има по-дълъг достъп. Това е положението. Така функционира. Да, кажете. Малко по-основно. Какви са диаметъра и периметъра на големия дрон колайдер? Колайдъра, периметър на големия дронен колайдър е почти 27 км, 26-960 км, който е
между 70 и 140 метра под земята, т.е. той не е плосък, на места е по-близо до повърхността, на места е по-дълбоко от повърхността. Но за експериментите, които правим, няма значение, тъй като частиците се следват с магнитното поле и дълбочината и формата на пътя, по който вървят, няма значение. Ето виждате тук също на картинката 27 км е написано и той наистина изглежда голям. Значи това е Женевското езеро се вижда накрая и летището е това. Значи знаете, пистите на летището са обикновено от порядъка на няколко километра, така че наистина това е нещо голямо. И е под земята, разбира се, тази линия, която е просто нарисувана къде той се намира. Той е иначе под земята, така че почти нищо от тази инфраструктура не се вижда. За FCC питат, за новия ускорител, той още... За новия ускорител, това е одобрен проект вече от година и половина и започва работата по него. За всеки нов ускорител, общо взето времето на живот е с декади, общо взето 10 години на хартия, 10 години инженерно строителство. И чак след това той може да влезе в употреба. Новия ускорител ще има периметър от 100 км, общо взето три пъти по-голям от този. А LHC ще се ползва като инжектор към новия ускорител. Тоест протоните, които излизат, ще излизат от LHC, от големия дронен колайдер, ускорител на срещни снопове, с 7 тераелектронволта енергия, ще навлизат в следващия още по-голям кръг, който ще се допира до LHC от страната там, където е Атлас, където е Мера, да. Ето тук. Първа точка. И де-факто ще е под земята, под езерото, от другата страна на езерото, виждате Френския бряг. Той ще достига до Евиан, Тонон, Белгард, усрещните градчета от другата страна на езерото и ще се връща обратно до Женева. Да, ето тук, като аз, значи тук ще се допират двата ускорителя, за да може от един да се прехвърлят протони за други. Други въпроси? Времето на сегашния ускорител не е достатъчна и не бъде да стигнем ли някаква достатъчна бързина или ще продължим да увеличаваме. Чухте ли въпроса или да повторя? Повтори, за някаква големина ставаш въпрос, но не разбрахме за коя. Значи имаме първо, защо на LHC големината не е достатъчна? Следващия въпрос е, изобщо ще има ли достатъчна големина? Може ли, айде ще направим FCC, след това нали, още колко по-голям ще правим? Защо големината не е достатъчна? Първо, да започнем от там. В дадения тунел, ускорителя на срещни снопове, настоящия, големия дронен колайдер, наследява този тунел от предния ускорител, който се казва LEP и е функционирал между 1989 и 2000 година. Този е много по-мощен, въпреки че големината на предния и този е еднаква, защото де-факто всички електромагнити на предния ускорител са заменени с свръхпроводящи магнити, които са многократно по-мощни. Разликата в енергията между предния и този е фактор 35. Предния ускорител е до 200 гигаелектрон волта, този може до 7000. От тук нататък обаче, за да имаме сблъсъци с по-висока енергия, не трябва нов тунел с по-голям периметър. Защото вече нямаме нова технология, в която може да използваме същия периметър с още по-мощни магнити. Идеята каква е? Идеята е да изследваме пространството от енергия, в които може да сблъскаме и да раждаме новите частици, за да достигаме до все по... Евентуално да може да раждаме все по-тежки и по-тежки частици, за да може да изследваме по-голямо
фазово пространство и по-голямо пространство от материя, което евентуално може да детектираме. Каква е идеята? Идеята е, че при сблъсъка на два снопа с протони, колкото и по-голяма енергията им, толкова по-тежки частици може да родим. А за какво ни са необходими по-тежки частици? Защото в момента по чисто космологични и астрофизични наблюдения е ясно, че ние познаваме едва 4-5% от масата във Вселената. 95% от масата във Вселената, произхода ни не е ясен от кои частици и от каква материя, от каква енергия идва. Така че това е основното направление в физиката на високи енергии в момента, е да изследваме така наречената тъмна материя и тъмна енергия, за което са ни необходими по-големи енергии. Не знам, колегите може би могат да добавят нещо. Точно така, колегата каза, значи ние имаме някакъв стандартен модел, който описва всичко, което е известно до сега. Да, той беше предсказал и наличието на една частица Хиггс бозон, и тя беше преди повече от 10 години регистрирана на този ускорител, и това беше, така да се каже, важна част от потвърждаването на този експеримент. Ние в момента изследваме този Хиггс бозон, правим и други измервания с цел точно това да откриеме някакви частици, които ние знаем, че ги има, защото наблюдавайки Вселената от космологични модели и астрофизични измервания, знаем, че ние познаваме само 4-5% от веществото. Останалото, което е тъмна енергия, тъмна материя, ние не го познаваме, така че идеята е да, като имаме по-високи енергии, да точно да успеем да открием тези липсващи части, които са извън нашия модел. Но те с каква маса и с каква енергия са, нямаме в момента представа. Последен въпрос. Да, кажете. Какво връзка с този новия устройство, който е в Румъния? Имате ли... Има ли връзка с новия ускорител в Румъния и каква е тя? Значи, ускорители се правят за различни неща. Ускорител ОЦИ е такъв, който прави фундаментални изследвания в областта на елементарните частици, и там целта е да имаме максимална енергия. Ускорители се използват и за други неща, и този, който е в Румъния, по-скоро за синхротронно лъчение, т.е. там си правят друг тип изследвания с при по-ниски енергии, т.е. те там... да се каже, техниката експерименталната е подобна, т.е. ползваме ускорители, но те правят съвсем друг тип измервания. В такъв смисъл, това, което ни свързва е технологията ускорителната, но иначе чисто като научна тематика нещата са много различни. А ускорители се използват не само, между другото, за научни изследвания, използват се в медицината, в индустрията и така нататък. Така че... Все повече и да, повече, повече, повече в медицина. За производство на изотопи, които винаги е по, как да кажа, по-изгодно, ако да използваш изотоп, който ти влиза в тялото, който е произведен на място и е калкулиран за твоите нужди, отколкото готови изотопи да се внасят отвънка, с по-голяма активност, с по-голяма вреда съответно. Така че производството на изотопи, както и ядронната терапия, в днешно време взимат голям връх и голям дял в употребата на ускорителни комплекси. Добре, супер. Ами тук няма повече въпроси, пък и времето прескочихме го, удвоихме го, така да се каже. На нас ни беше приятно, така че... Това е добре, важното е интерес да има. Има интерес. За това страшно много ви благодарим. Нека да благодарим на колегите.